Конници, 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 кървави конници, мое родино и пламнало родно небе, де е народа и де е земята бунтовница, де сме о мое печално и равно поле. Там изгоряха селата и скърцат бесилките, вятъра стене над пустите ниви сега, конници идат и плаче земята родилката, сякаш че плаче и пее и иде смъртта. Острото копие, хвърлено дръзко в просторите, свети под слънцето днеска оплискано с кръв. Светят на свода огромни червени прозорците, сякаш небето отгоре ни гледа със стръв. Конници, конници, братя над бездне надвесени, мое родино и пламнало родно небе. Вятърът иде и страшно е, майко, и весело, пей и умира просторното равно поле.